TV, с която нищо не пропускаш. Връщаш, паузираш, записваш. Вземи за 1 лев на месец за първите 6 месеца. Може и в пакет с интернет за дома. Какво чакаш, синко? Душ гел Old Spice, за да започнеш свеж, и стик, за да останеш свеж. Ето, готово? Да. Проверка. Свежо и превъзходно. Как е при теб? Ау! Победи болката с Аулин гел. С болко успокояващ и противовъзпалителен ефект, Аулин гел действа точно на мястото на възпалението. Аулин гел вече и в България. При болка от наранявания в гърба, коляното, рамото, глезена. Победи болката с Аулин гел. Без рецепта. Лекарствен продукт без лекарско предписание. За лица над 12 години. Преди употреба прочитате листовката. Някои неща са твърде специални, за да ги пазиш за себе си. Бисквити Нутела. Хрупкава златна бисквитка с кремообразно сърце на Нутела. За моментите, които трябва да бъдат споделени. Бисквити Нутела. Голямо сърце. Ужас, играта свърши, ще блокираха. Крампи, сърдечни проблеми, умора. Знам как да ви върна в играта. Понеделник, магнези, вторник, магнези, Абофарма. Най-добавената в България хранителна добавка с магнези. Разбрали? От Абофарма. Какво ли те чака днес? 100% ще е нещо екстра. Нещо повече от свежо, повече от среща или повече от парти. Каквото и да те чака, идва с доктор Вит. Екстра свежо.